5 декември – Международен ден на доброволеца, обявен за такъв от ООН през 1985 година. Това е денят от годината, в който доброволци и доброволчески организации получават заслуженото внимание и интерес. А също така, преди 10 години на тази дата е основана една организация, помагаща изключително активно на доброволци да намерят своите мисии тук и в чужбина. Това са CVS България. Здравей, ще се представиш ли от коя организация си? Здравейте, аз съм Софи и съм от CVS България, както е написано тук на сърцето. Аз съм доброволец в CVS вече от година и половина, даже повече. Занимаваме се предимно с доброволчество и решихме тази година по случай 5 декември, както всяка година, да направим едно събитие. Но тази година решихме да е като изложение на други организации, представящи доброволчеството, за да може всеки да си намери своята организация или своя проект. И много се радваме, че в момента има някъде около 20 на организации взеха участие. И така залата, като гледаме, доста пълна. Хората определено се интересуват от доброволчество и се надяваме, че в България доброволците ще стават все повече и повече. Какво се занимава организацията? Ние се занимаваме с помагаме на хората, които искат да регистрират сдружения и фондации. Помагаме на организациите, които са вече регистрирани и имат някакви правни проблеми. И въобще борим се по принцип за по-добра среда, в която гражданските организации да работят. Основните дейности, с които се занимава, е да подпомага хора, живеещи в мизерни жилищни условия, да живеят в по-добри жилищни условия. Работим по строителна програма, по програма, която е свързана с микрофинансиране, енергийна ефективност и финансови обучения. СОС детска библиотека и е насочена към събиране на книжки за библиотеките в двете ни СОС детски селища в Трявна и Дрен и за двата младежки дома в София и Велико Търново. Освен СОС детската библиотека, ние работим с доброволци в различни направления. Едно от тях е различни доброволчески дейности, които могат да бъдат извършвани директно в селищата, за които нямаме ресурса от хора. Мултикулти колектив е сдружение, което се бори за интеграцията на бежанци и мигранти в България. Тук на вашата масичка има разни вкусотейки. Какво са това? Това са част от инициативата ни, която се казва Multiculti Kitchen, и това е една платформа неформална, която представя чуждестранните култури в България през готвене, различни традиции, песни, танци, в зависимост от талантите на чужденците. Всеки един, интересуващ се доброволчество, дошъл на това изложение, намери поне една кауза, за която да вярва, че са необходими повече доброволци. Прекрасно е да видиш толкова много хора, задаващи въпроси, създаващи запознанства, интересуващи се от едничкото нещо, което ни прави по-добри хора. Безкористната помощ към непознатите. Да бъдеш доброволец е мода, която има бъдеще в България, а светът се нуждае от по-добри хора.